Здравейте, скъпи зрители! Вие сте с тракторите и този път ние сме на гости в село Пищов с най-добрата им цветарка, Цветанка Торова. Нека тя се представи и каже нещо за себе си. Араме, Валета, тук ти ми ще разкажеш ми се едно цвете, ма единствено ми дам 2,50. Взема го, айде като тебе на пробота, че път на тебе на пробота се стреля. Айде, дай парите, дай са парите, дай парите. Ти го правиш така? Ела сега, няма парите. За яйцето. Не за яйцето, а за яйцето. Майко, Иде си. Нека сега не. Не там. Малко разхвърлям. Да, там по-студен. Добре, аз ще ви къде искаш. Добре. Аз искам да знам няколко въпроса, които нашите зрители биха ги интересували. За първо, как започна вашата професия на цветарка? Разкажете ми. Че родих се, иначе ето и Цвети същото, ама майка му и баща му. И такова са, значи, като бях малко отрасна с него, и ако си го направих на супичка. И после те станат, че почнах да продавам цветя. И се прерасна с това голямото ателие модното, както казах модното. Между другото ми цветарка толкова. Ти как се кажеш, мамича? Чай, че нищо, скоро се губих очилата, че съм добре завения. Не мога да си такова бастуня с що да ги бъде. За Мехмед? Ама Мехмед? Айде да се взема. Не пипай пари, па ще си там еси да решето с напред. Айшето е айшето там. Не там. Да пустейте. Да, човек, кога гледаш така? Кой си бе? Добре. Много приятел ще си бе. Нека се отървахме с желаните гости. Нека задам още малко въпроси. Питай. Всички в село Пищов. Да, екстралирани възпраса. Вие сте ли се махна? За Мехмед? Нямам. Айде, ето малко си го имам. Взема го това. Добре. Айде, бъде. Внимай, че съм ви полива. Айде. Колко ти да сме обичали? Да, в село Пищов, както казва. Всички казват, че ви сте най-добрата цветарка и можете да обясните защо село се казва Пищов. Най-напред, защото искат все да купуват цветя от вас. Това е дълга история, други цветарки няма. Ако виждате, че... Аз го дадох тук с циганката. Къв беше другия? Сето го даде. Това е сето малко. Кой си бе? Кой си ще пишеш? Учениците в Анче е да... Няма, че била или Пищов така си. Какво иска да ми кажеш? За яйцето, за болчи и габанчето. Моля ви ска, бе! Оператор, ще ви някой! Ще нямам храна. Извинете за това разтърсване, което се получи току-що. Изгонихме нежеланите гости. Не знам защо на всеки епизод вече съвсем епизод. Това е на първия стана нещо такова. Но нека продължим. Не скача, момиче, помириш, бе, ти билка, бе. Бе, виж го, бе, билка. Виж го. Мерси. Нека за... бе, чакай, бе, тук виските е бълси, аз той градския център, аз пътя и се развъждам, всичко се развъждам аз тук. Добре, нека сега ни кажете защо селото се казва Пищов. Защото на времето имало един така тъй чичко си дошъл в турско острови, това се била година, имам да се спомени. И, значи, един като дошъл тук и почнал да се бия с кръст и там са го кръстили с него. И следващия ми въпрос е... Давай, говорим, какво се прави сега? Защо всички в селото носят пищови? Сега това, не
И вече се пострава. А иначе всички носят пищоли тук ти и са военни, си знам да ти кажа. Тук ти има една тайна. Изключително тайна. Тук има една тайна. Не ми се назва тук. Една тайна акция се нарича това нещо. От София идат нещата. Иначе ще има Трета световна война, четвърта, пета, коя четеш. Аз нататък не мога броя, ама ти си ги преброиш по конче. Добре, ти няма значение, аз не мога броя до това. И затова тук ти има, ама всичко и трябва. Няма казват на него. Няма грешно нещо. Да, да. Сега нещата, мажеш? Аз не съм суконче, аз съм българча. Мене майка. Много вам айде взема. Ама не бе да ти кажеш, защото ще да се бъдуме. Не, какво, дай още Знаете ли къде има парички? Ето, там, братовчет ми отиш. Къде? Ето, там на стоба да се каже, Няма клиенти тук, ама първи Какво? ето го там, не да ти си първия клиент, ако ви не тук на твоите цвети. Аз нямам първи капо. Да, бе, много дай се на дискетата, че там са били най-добре лише. Не, дай другото и другото. Няма, то за послана капо, то за Ама то тук са ми минка лишечето. Мама, ето. Е, са организми. Къщичка. Идете да ви скажа